И здравейте хора, аз съм Хиви12 BG YouTube. Опа, днес тук играем с мимето. Играем малко Hunger Games. Ай, че ще убият, бе, ще стане тук меле. Ай, че съм за теб. Къде си? За теб. Аре. Айди, ние с Шарни с 3 мечовете. За какво бутам тук? Аз този мап го знам наизуст, е. PvP-то след колко време започва? След едно. Добре, PvP-то е започва. Ами, ходим да равим за често. Ама как имаш толкова айтеми? Аз имам само едни златни гащи. Какво си направя с тия златни гащи? Само ще ми парат назад, като ги награе слънцето. Не изчакай. Добре, аз отивам Тук да би трябвало проверя. да има чест. Защо има само легло? Защо по дяволите? О, ето, намерих чест. Диамант! Лък! О, стрели! Златна ябълка! Дървени мечове. Защо по дяволите има 3 дървени меча тук? Мимо къде са? Къде са? Чики малко. Ама ти къде си в тази сградата ли си? Да. Ма в сградата няма чест. Ама най-отгоре може да има. Не, няма. Аз съм ровил. Няма. Виждаш ли ме? Оле, Там има. Там има кораб. Сега слизам и ме следваш. насам ли? Чакай. Аз ще ги пречукам всички тия, слабаци. Аз умрях. Ти се хвърли, нали? Да. Регенерирай. Има един кораб. И Знам вътре има чест. Опа. Ицката развива. Мали колко мечове. Ай. Къде? Насам? Насам ли? Чакай да те намеря. Не ти просто се телепортира. Чакай. Не, на другата. Тук видя ли го честа? Кой ти е? Да, е там След- между... Да, видях. Добре, ти си на къде си отишъл? Чакай сега, стой на едно място, да те опътвам. Наляво се обърни, така. Тук. Не, надясно. Да, настам. И скачи. И тръгвай, да. Не натам. Натам, матка. Ето го честа, бе. Не натам. Точно за това чест те питам дали си го преробил. Не, ама имаше още един друг скрит чест, просто казвам. Храната да си. Сега се обръщаш наляво и тръгваш. По диагонал наляво. По диагонал. Ясно. Не на то диагонала, наляво ти казах по диагонала. Ама тото им е лявото. Как ти дясното, бе? А то им е ляво. Мое ляво. Другото ляво тогава. Аз заклещих. Не съм. Защо лъжа? Моля, сижам. Така. Ма не натам, бе, човек. Аз знам. Има човек и е слаб. Къде да го пребия? Направо. Там. Е слаб. Да, видях. Да, слаб е. С стон мече. Виждаш ли го? Видях го, да. Видях чест. Към хълма е, давай докато не е избягал. В хълма е, ето тука. Да, точно там. Давай ти си. Играч шоки става. Айде, убий го на 2 удара, бе. Той имаше първа. Бат, не ми трябваше винити компас. Трябват ми само хубави айтеми и бутушки. Виж честа. Скорост. Спитка. Браво, бе. И отрова. Това е за финала. Останахте 5. Не 4. Той каква поченка? Да, това ми е. Обаче не го взех на 2 хита. Направо.
Направо не на там. Я виж къде има хора и не опътвай. За да ги убиваш, там има чести прерови ли го? Да, ето е там, нали? Да. Да, прави. Я скочи тук. Не. Ще се прецакаш. Не съм. Тук има. О, Safe or not. Тук да се скриеш. Да. о, скрих се. Трябва да се крия ли? Какво трябва да правя? Не. О, в то дет Там, не се къде- започва. Дето нача След Сега почва. Да, сега почва. Чакай да си ям златната ябълка. Брат, то защо се портва? Ама то не сме започнали. Нали? Брат, тия всичките са стояки вече. Мрете бе, цигани! Отрових ли те? Браво, Може. цяло убито е. Но внимай да не те оцели. На колко кръв си? Ой, замръв! Давай. Браво, Ицо! Браво! Айде, бих бе! Добре, че тия се изпотрепаха. Ма аз съм велик. Хора, аз съм велик. Няма какво ме съдите, велик съм. Доказах го с тази кратка игра 6 минути и 3 секунди. Ево Аз тук. доказах, че съм велик. Ето, тук подскачам бе, човек. Ох, виждам та. О, Добре, айде хора. Войнах. Окей. Ето ни хора. Този път сигурно няма да можем да бием играта, но сигурно аз ще бия, защото съм най-добра. И обаче Мими трябва да помага този път, а Мими директно натам, не знаеш. Накъде? Нагоре. Натам. Ето чест под леглото, да той не може да се отвори. Ето. Ти ли ще го правиш? Ево тук нагоре. Но тук се прецакахме яко. Ние прецакахме се. Сли. Бързо, аре да ходим да ги изпотрепаме, искаш ли? Айде. Внимавай. Не е по-добре да бегаме. Ме слаби се, ето, айде да го гоним. Айде. Той е нагоре ли отиде? Да, умрях. Ти си. Айде, аз го убих. Тук има чест, тук горе има чест, бе, човек. Знам, че... 2-3. Мими ли са? Да, чувате баща ми в момента, той се изявява много готин. Баща ми е пич, хора. Къде има чест? Ето го чест. Там и за тебе. Те. Флинтен стил. Къде е зад мен? Зад мен същия. Чест. Дъма мече, бе. Смота. След две такива кабинки има още един чест. И в последната от другата страна също има чест. Не бе, човек, защо? Има честове. Спитка. Не е зле. Абе, има един на спална. Ти го уби, май АФК. Не АФК, ама ще Не, го АФК тече. ми ще го пречукам от бой. Давай. Вие ми лагнахте. Той сам си наби такова, той сам си наби... Какво за отравяне? Да, той сам си наби това. Има 5 диаманта. Ти имаш и дъма меч. Да. Ма той не набива толкова колкото... Да, колкото това. Това му е минуса. Горе са всички. Предполагам. Добре, хора, ще ги избием и ще се върнем. Че имаме малко време. И хора, както виждате, умряхте, видяхме кофеята ми имам за малко. Тия са тимари. Баш тимари, те ще се бият. Тимари! Дони мръсни тимари! Не са били тимари. И така, хора, аз бях и в 12. Надявам се да се радвате на първата ми победа. И Мими кажи чао. Чао. Да, и ще видим следващия клип, хора. Чао!